Не се притеснявайте за крайния резултат. Голяма част казват, аз не мога да рисувам, обаче нито един досега не е казал, аз не мога да пия. И точно с тази мисъл отидох и аз. Озовах се в PaintMe, Paint and Line Studio и още с влизането си казах, че тук или ще направя изкуство, или поне ще си направя спомени. Концепцията е проста. Рисуваш и пиеш. В този ред. Понякога. Най-готиното е, че се отпускаш. Няма напрежение, няма правилно и грешно, само ти, четката и чашата ти. И колкото повече напредваш, толкова по-яко става, защото виждаш как от нищо започва да се появява нещо на платното ти. Междувременно смях, вино, още смях и някъде там картината започва да прилича на завършена. Накрая си тръгваш с творба, която дали ще закачиш на стената у вас или ще обясняваш на гостите какво е трябвало да бъде. Често казано няма значение, важно е самото преживяване, а аз лично си изкарах перфектно. Ако ти се пробва и на теб, има ваучери в Grab.bg. Аз определено ще повторя.